Last 10 years. A world record, in fact, lasted since 1987, 2 meters and 9 centimeters. She's won everything since then, but she's never won the Olympic title. She's been second in Seoul. She was fourth 4 years ago, but now she goes for the second time at 2 meters and 5 centimeters. And she got it! That, I'm sure, is gold for Kostadinova. 37 години, 2.09 беше български рекорд, беше наш рекорд, но го подобриха. Но както знаем, че няма незаменими хора, няма незаменими рекорди. Рекорди се правят да се подобряват, така че по този начин спорта се развива. Искам да благодаря на всички българи, които са навънка. Те винаги са ни подкрепили и предполагам, че имаше много българи между на стадионите, в залите и съм сигурна, че те са гледали и по телевизията и са стискали палци за нашите български спортисти. Благодаря ви, давате много сила, давате много енергия и мисля, че тази олимпиада взехме 7 медала, 3 златни. Мисля, че всички сме доволни. Дай Боже, след 4 години да направим така нашата стратегия, нашата подготовка, че нашите спортисти да бъдат още повече. Естествено, много спортисти нямаха своя звезден миг, нямаха своя шанс, някои бяха ощетени. Съчувствам, страдам, изживявам. Аз мога да бъда много критична, тъй като аз съм човека, който има всички титли, всички медали от всички първенства. Така че аз със законно самочувствие мога да се позова. Браво! Браво на нашите български момичета и момчета. Каква беше емоцията в Париж? Ох, те бяха много емоции, от нула догоре, страдане, радване. Ами, емоцията е гордост. Гордост. Това е. Много ви благодаря и дано наистина нашата малка България винаги да радва нашите български фенове и въобще феновете по цял свят, защото България винаги е имала уникални спортисти, много олимпийски шампиони, много олимпийски медалисти и тези млади хора, тези млади таланти продължават нашата златна история нагоре. Мястото на България е винаги горе на Олимп. Благодаря.